Еми... Да, въпреки че загубихме и не можахме да затворим серията 2 на 0, хубавото, че показахме днес един така добър волейбол и беше интересен матч, беше атрактивен матч според мене. Ще направим нужните корекции, които трябва да се направят, за да може следващия матч като домакини в Разлог да излезем още по-мотивирани и да играем максимално добре. Все пак се върнахте, изоставахте 1-2, върнахте се в играта. Доволен ли сте от играчите? Върнахме се в гейма благодарение на това, че успяхме да направим промяна с влизането на прес, под който е контузен. И така влезе с леки болки. Надявам се силно да няма осложнение в това нещо, че успяхме да го пуснем, но там дойде и промяната. Там дойде и промяната, след като изоставяхме 2-1 в резултат. Миналия път обаче показахте и доста по-силен сервис. Рискувахте този път, но успяхте да го направите. Като домакини, може би това е тенденцията. Изпълняваме по-хубав начален удар. В нашата зала се чувстваме по-добре. Тук в тази зала днес не успяхме. А и освен това и допуснахме и доста грешки според мен от начален удар. Трети матч, домакинско предимство. Ще успеете ли на собствен терен? Първата задача, която имаме, е да успеем максимално добре да се възстановим, тъй като днес беше много уморителен матч. Много уморителен, както физически, така и психологически, да се възстановим и да успеем да изчистим грешките най-вече пред нашата публика, да направим максимално добро да спечелим този матч, който ни предстои.